Здравейте на всички, аз съм NoTanks и днес ще ви представя голямата лудница. Samsung Galaxy S22 Ultra. Телефонът изкара при мен известно време и го разцепих от тестове. И сега съм тук, готов с цялата информация за него и всичко, което трябва да знаете. Като цяло, Ultra серията на Samsung показва най-високото ниво на технология, която корейският гигант вкарва в едно устройство. Но тук днес имаме вече комбинация от два свята в едно. Най-доброто от S и Note серията в един телефон. Нека да започнем с техническите характеристики и продължаваме с всички други лудници. Приятно гледане! Телефонът разполага с 6,8 инча Dynamic AMOLED 2X екран с адаптивна опреснителна способност, която варира от 1 до 120 Hz. Максималната резолюция на екрана е 1440 по 3088 пиксела, като поддържа HDR10+, и има пик от 1750 нита яркост. Както и екранът, така и задната част на телефона са покрити с Corning Gorilla Glass Victus Plus. Телефонът пристига с Android 12, персонализиран с One UI 4.1, като за европейският регион разполагаме с 4 нанометров Exynos 2200 процесор и Eclipse 920 видеочип. Телефонът се предлага в няколко с различни по капацитет вградена памет модели, като най-малкият модел е с 8 GB RAM, а другите са с по 12. Тук доста хора обърнаха внимание, че липсва модел с 16 гигабайта RAM, какъвто имаше S21 Ultra, но едва ли на някой му трябва толкова RAM в мобилен телефон. Също така, моята бройка за тестване е с 12 гигабайта RAM, но при тестовете внимателно следях количеството RAM, което се използва и смея да твърдя, че и модела с 8 гигабайта RAM би се представил перфектно. Така че, ако някой има някакво притеснение за RAM-та, нека да не се притеснява. Телефоните също така имат няколко разновидности относно вградената памет. 128, 256 и 512 гигабайтови модели. По принцип има и модел с 1 терабайт вградена памет, но той не се предлага в нашия регион. Относно камерите, S22 Ultra разполага с основна 108 мегапикселова камера, две телефото камери, едната с 10 хикс зум, а другата с 3 хикс зум и една 12 мегапикселова широкоъгълна камера. Разполагаме и с 40 мегапикселова селфи камера. Телефонът има 5000 мАh батерия, която поддържа 45 ватово бързо зареждане. Сега, уважаеми зрители, нека да преминем към дизайна на телефона. Много хора споменаха своите лични впечатления по отношение на дизайна, конкретно на камерите и тяхната позиция на S22 Ultra. Някои ги харесват много, други предпочитат варианта на S21 Ultra. Аз бих казал, че първоначално и на мен ми харесваха повече тези на S21 Ultra, но след известно време ползване, даже бих казал, че ми харесват тези повече. Някак си по-изчистената задна част ми харесва по-добре. Около камерите почти винаги се събират прашинки обаче, но това не е фатално. Просто пространството покрай тях е доста тясно. Относно облата визия на Note, също бих казал, че на мен много ми харесва по този начин. С заоблени ръбове, които от горната страна са по-остри, но това отново си е въпрос на личен избор. Това, което е впечатляващо, е изработката. Буквално телефона изглежда сякаш целият е излят и е едно цяло. Много стабилна изработка и не мога да знам дали това е благодарение на новата алуминиева основа, която Samsung казва, че е значително по-здрава, и дали това допринася за това, но ми е много приятно да държа телефона в ръка. Просто все едно държите нещо изключително масивно и здраво. Поглеждайки към портовете, от долната страна имаме мястото за писалката, за която ще говорим малко повече по-късно. Имаме стерео високоговорител, имаме USB Type-C жак, имаме микрофон и слот за SIM карта. От дясната страна имаме бутона за включване и изключване или събуждане на телефона или извикване на Bixby и бутончето за усилване и намаляване на мултимедията. От горната страна имаме микрофон, а отляво на телефона нямаме абсолютно никакви бутони. Нямаме слот за карта с допълнителна памет, но пък имаме избор от устройства с доста вградена памет. Също така липсва 3,5 мм аудио жак, но него вече го няма от няколко години в S-серията. След като поговорихме за дизайна на S22 Ultra, няма как да не поговорим за камерите на модела. Първо, вижте тестовете, които направих, и после ще коментираме. 4K, 60 кадъра в секунда, дневно снимане, тест.
4K 60 кадра в секунда, основна камера, нощно снимане, тест. Дневно ходене. Тестваме основната камера. Ето и тест на предната селфи камера 4K 60 кадра в секунда. Първото нещо, което ми направи голямо впечатление, когато пуснах камерите на телефона, е движението на камерата, сякаш е на гимбал. Плавното придвижване наляво и надясно определено допринасят за изключително плавни и качествени кадри. Като цяло, за мен това е телефонът с най-добрата стабилизация на пазара. Всичко от гледна точка на видео и снимки ми се струва страхотно. Нямам абсолютно никакви оплаквания. Интересно ми е кога бихме могли да видим 8K на 60 кадра в секунда или ако не на 60, поне на 30 кадра. Но Samsung тази година се фокусират основно върху нощните снимки, видяхте моите тестове. Харесват ми много резултатите, снимките на тъмно изглеждат даже много светли. Което се случва благодарение на една комбинация от няколко неща. От една страна изкуствен интелект, Pixel Binding технологията, която комбинира няколко пиксела в един, и Adaptive Pixel технологията. Изобщо зад снимането на слабо осветени места стои сериозна комбинация от хардуер и софтуер, който да даде възможност нещата да се случват толкова добре. И нека не забравяме, че всичко това работи толкова добре, благодарение и на графичният, и на невронният процесор, които са значително подобрени, защото само хардуер и софтуер, без да си говорят помежду си, не вършат работа. Не знам дали от самите тестове си е проличало, а и няма как да сравня в момента между двата, но мисля, че 10X телефото камерата е доста подобрена спрямо S21 Ultra. Според мен се представя наистина значително по-добре. И въпреки, че на пръв поглед стандартният потребител не би използвал толкова често 10X зум камера, то когато видиш колко добро е качеството, почти всеки път преди да започнеш да снимаш нещо, интуитивно почваш да пробваш и с другите камери как изглежда. Просто да видиш дали няма да стане по-добре и още по-добре. Уникално е, когато имаш толкова голям избор от висококачествени камери. Между другото, само с основната камера можем да снимаме на 8K на 24 кадра в секунда, останалите са с максимална резолюция на видеозапис 4K на 60 кадра в секунда. Но това е повече от задоволително. За фотографите има и опция за правене на RAW снимки. Изобщо за всеки има по нещо. Оценката на камерите ми е наистина доста висока. Следващото нещо, което ще разгледаме, уважаеми зрители, е екранът на S22 Ultra. Ако трябва да съм честен, това беше първото нещо, което наистина много ме впечатли, когато хванах телефона в ръка. Екранът е по-ярък от предният, но чисто технически разликата от 1500 на 1750 нита не е толкова драстична. Но повярвайте ми, разликата спрямо ползване на телефона срещу пряка слънчева светлина е осезаем. Цветовете са страхотни и са толкова ярки, че буквално искаш да пипнеш всичко по екрана. Екрана на S22 Ultra вече може да се опреснява от 1 до 120 Hz, като това се случва на всяка резолюция, за разлика от 10 до 120 Hz при S21 Ultra. Четох в нета, че хората се притесняват дали няма да си проличи този 1 Hz опреснителна способност по време на по-статични кадри и рязката им смяна към нещо по-динамично, но бих казал, че процесора на телефона е толкова бърз, че изобщо не ни дава такава възможност. Екранът има и 240 Hz Touch Sampling Rate, което допълнително допринася за изключителното плавно лъзгане из менюто. Съвсем малко е намалена резолюцията спрямо предният модел, като
това не бих казал, че ще го забележите, но нещо, което на мен малко не ми хареса, е, че екрана като че ли изглежда, че е малко по-тесен. Би ми се искало да бъде малко по-широк. Под екранът, естествено, имаме сензор за пръстов отпечатък, който работи много бързо и много добре. Като цяло, наистина останах доста впечатлен от екранът, а и като показах телефона на мои познати, на всички първата им реакция беше: вау, какъв е този екран. Всъщност, аз бих бил допълнително впечатлен, ако покажете, че това, което гледате, ви харесва и искате още. Това се случва отдолу с бутона абониране към моя YouTube канал. Аз ви благодаря предварително за абонамента. Няма как да не поговорим и за емблематичният S Pen, който за първи път влиза като част от S-серията. Аз лично ползвам за първи път по-продължително телефон с писалка и все още не съм намерил някакви супер изключително важни функции, но доста неща ми направиха впечатление. Примерно, че можем да управляваме камерата само с писалката, да сменяме камерите, както и да си правим снимки и видео само с натискане на S Pen, което бих казал, че е супер. Възможността с жестове да контролираш, примерно, слайдове на някаква презентация ми звучи даже доста футуристично и готино. Също така, нещо, което ме впечатли, е възможността да се конвертира ръкопист в текст и то на български език. Освен това, изкуствен интелект следи за това къде се насочва писалката и буквално вие още преди да сте натиснали на някакво място, той знае къде ще натиснете. Това прави изживяването супер близко до чисто и просто истинско писане. Затова естествено допринася и времето за реакция на писалката, което е намалено до 2,8 милисекунди или, казано по друг начин, движенията ви по екрана с S Pen се регистрират с 70% по-бързо спрямо S21 Ultra. Нещо, което си го имал доста време, е озвучаването на писането, но това ми действа толкова успокояващо и толкова удовлетворяващо конкретния звук, че реших да направя един кратък аудиотест, за да го чуете и вие. Доста е готино, нали? Като за първи път разцъкване по-продължително с S Pen, смятам, че писалката има доста потенциал, просто ние трябва да се научим във времето как да го използваме. Като фен на игрите, тестовете и натоварванията, няма как да не минем през няколко бенчмарка, за да видим как реално се представя Exynos 2200. Та, разгледайте тези тестове на различни производители и преценете вие дали тези числа ви се струват впечатляващи. За тези от вас, които не се доверяват на числата, ще кажа, че абсолютно всичко, което пуснах на телефона, работи изключително добре. Всяка една игра на максимални графики изглежда и се държи наистина страхотно. Споменах ви в първите ми впечатления, че Samsung говорят за нова система за охлаждане и тя наистина си върши работата перфектно. Дори и при тежки натоварвания, дори и при бенчмарко и при цъкане, външното затопляне на телефона е минимално, а и самата температура вътре на процесора е перфектна. Телефонът, между другото, идва с Android 12, като Samsung казват, че ще има 4 годишна софтуерна поддръжка по производителността и 5 години апдейти по сигурността. Тоест, ако сега си вземете S22 Ultra, потенциално можете да го ползвате доста години напред и той да има всякаква поддръжка. Като цяло нямам никакви забележки по производителността. Допада ми и новият One UI 4.1. Изобщо всичко лети в телефона, но с толкова мощ под капака, едва ли някой си е представил нещо по-различно. Всички тези прекрасни неща, за които поговорихме до момента, за да работят, разбира се, им трябва ток. Той идва от 5000 мАh батерия. Да, запазен е същия капацитет от миналата година. Предвид обаче, че в корпуса на телефона вече имаме място и за писалка, това според мен е доста впечатляващо. Телефона без проблем изкарва ден работа. Според мен това вече колко често го ползвате, зависи от това дали може да изкара и 2 дни, което също е напълно възможно. Живота на батерията се увеличава, ако не използвате 5G мрежата, но предполагам това ви е ясно. Телефона вече поддържа 45 ватово бързо зареждане, като в комплекта не разполагаме с заряд. Телефонът издържа между 13 часа браузане в нета и 7 часа гледане видеа, като това всичко се случва на максимална резолюция. Също така Samsung каза, че има специални оптимизации в процесора, които дават възможност батерията да дава повече ток, примерно към процесора или към видеокартата,
и това е спрямо приложението, което използвате и неговата зависимост от повече процесорна или съответно графична мощ. Като цяло батерията бих казал, че е доста окей, искаше ми се да е по-добре, но се представя напълно задоволително. Да кажем няколко думи за звука. Вече от години в E-серията не разполагаме с 3,5 мм аудио жак, но повечето хора, които са готови да платят премиум цена за телефона, би трябвало да са готови и да си вземат бежични слушалки. Качеството през бежичните слушалки е топ, а качеството на високоговорителя също е много добро. Направо чуйте го сами. Като цяло впечатленията ми от телефона са, че Samsung наистина са имплементирали перфектно най-доброто от двете им топ серии, E-серията и Note серията, и по този начин са затворили най-премиум моделът им до момента в тялото на S22 Ultra. Аз ползвах телефона малко повече от 10 дни преди да завърша това ревю и това, което направих, е да си приордърна S22 Ultra, тъй като ви споделих, че го обмислям. Супер впечатлен съм от всичко в телефона. Има малки неща, които не ви споменах, но предполагам те се подразбират. Телефонът има бежично зареждане, водо и прахово устойчив е, изключително здрав и плътно стои в ръката, а камерите и екрана са просто... без абсолютно никакъв компромис в производителност и качество, единственото, което бих споменал, е, че ми се иска малко по-дълъг живот на батерията. Но нека не забравяме, че това може да се постигне и с някакви софтуерни подобрения в бъдеще. Също така смятам, освен ако джоба ви не е много дълбок, че няма голям смисъл да минавате от S21 Ultra към S22 Ultra, но хората като мен с S20 Ultra или по-стари телефони определено ще усетят големия скок във всяко едно отношение, взимайки S22 Ultra. Това, уважаеми зрители, беше моето ревю на Samsung Galaxy S22 Ultra. Надявам се ревюто да ви е било полезно и приятно. Ако нещо не ви е станало ясно или съм пропуснал, насочете се отдолу към коментарите, ще се радвам да ви отговоря там. Ако пък видеото ви е харесало, ще съм изключително благодарен, ако цъкнете по един лайк или, разбира се, дизлайк, ако не ви е харесало. Това е всичко от мен. Пожелавам ви прекрасен ден и до скоро в поредното ревю на поредната интересна и готина джаджа. Чао-чао от мен, машини, и всичко най-добро.